Не, о, мога човек, тук що скачи на някакъв покрив. Не, боксум. Тежко изтръгна от гумите. Аз те изтръгна в къщата, не? Стой! Дами и господа, здравейте и добре дошли обратно в GTA 5. Днес отново сме тук с Никича. Аха, здравейте, здравейте. И сега, както виждате, съвсем честно сме си изкарали парите. Абсолютно. И си купихме тази къща. Ама не, скамазия. Скамазия, мама мия. Това, което обаче мога да направим е... Имам тук едни 300 хилки заледени. Не, заделени. И мисля да си купя едно жилищенце. И освен това, днес имаме скамазен план да си купим малко колици. Че да нещо покрива и замина. Да, прозореца, да, прозореца. Тежки следи от употреба. От злоупотреба по-скоро. Нека отидем до апартаментите, които гледахме предния път, по-точно където аз си купих. И да закупим един апартамент и на теб, господин Скамаз. О, да. Мисля, че е редно да ти стана съсед. Mm-hmm. Само моля, туриш лайнпоинт. Да, веднага ще го направя. Ето тук, штойнк. През някакво пресечки надесно сме. И защо не зачита знаците. О, шайц. Я да пробвам този стоп, ще замина ли? Ой! Замина между другото с половината предница на колата. Майми. Ще направим хетчбеките, няма страшно. Да, забелязал съм, че това е една от колите, които се трушат най-много. Просто, ако я огъня сега в някоя стена или в една палма, просто това нещо ще стане наполовина. Оп, тя че огънах и човека, без да искам. Чакай. Тежка кетчупня. В смисъл, виж, къде се удари, виж предница на какво прилича и даже има щети по самата задница. Не знае от какво е направена тази кола, според мен е направена от каучук. Глехвост. Да, в смисъл, буквално става на солети. Аз продам при почвам да правим чалендж, да видим дали ще мога да направя смарт от тази кола. А, да, да, да. Че сега ще се засвивам назад и ще се бусна някъде. Ти си почти готов с този чалендж. Да. Това е полусмарт. Някоя екстендната спортна версия на смарт. А, така. Дългата база на смарт. Да. Добре, аз час. Добре. Добре, изравних предниците. И за малко да си влезеш в новия апартамент. Който между другото ще е яко да видим на кой етаж беше. Тъй като... О, о! Ти замина за вратата тежка. Seems legit, да. Смъртът е готов. Смъртът е готов. Да, нека да пребереме те оръжия, за да не ни заподозрат още от сега. Нашите седи, че сме такива скамази. И ролем ето тук. Штоинк! На форсел табелката. Штунки ня. И аз съм си купил апартамент 7. Ти без това искаш и по-високия етаж. Така че смятам, че апартамент 20 е за теб. Идеално. Ей, 4 бих искал, ама много пара. Да. В 4 защо наистина струва толкова много? В смисъл, той е горе-долу същото нещо. Нали? Тежка луксузния. И да си купя апартамент. Мале, ще тъпо да имаме еднакви. Аре, купувам си апартамент 20. Штоинг! Штоинг! Съкупена! Изи скинс. Давай. И сега... Между другото, днес сме такива тежки скамази, че даже нямаме оглед. Директно си... Какъв оглед? Директно? Кешовица. Добре. Аре, директно така на. Поканах ли те? Да. Да го видим заедно за първата. Опс. Въобще нямам идея какво съм купил, сега ще видим. Действам на сляпо. Unboxing Mystery Apartment. О! О! Ммм? Лестър ми звъни. Никич! Ти си купил моят апартамент. Е, как така? Шегувам се, разбира се. Още от сега мога да видя, че гледката е малко по-различна. Уу! Сякаш... Малко по-височко, а? Да, определено е доста по-височко. Добре, за 5 бона си струваш. Ама това иначе не трябва да слушаш. Е, между другото забелязах нещо друго. Тук фикуса ти е по-изсъхнал от моя. Дай да дарим по вино тук за новия апартамент. Почерпи за новото апартамент. Териньо. А така, штоинг. Но виньо. Тежко. По-но виньо. А така. Трак. Айде, батка, благодуш. Дай му, резко. Ексовица. Виньото. Внимание, после да няма мусакица. Така. Оттеглям се. Елегантно. А сега ти се почерпи. Време е за виньо. Штоинг! Много ме ми светнаха очите вече. Колко галантно сипва вино. И сега ще го отдушнеш.
Така, елегантно. В избата на баба ти. И дърът ти. Перфектно виньо. Перфектно виньо. Е, тука, тука имам добра гледка между другото. Да, да, да. Кеф ме гледката. От тази страна. Тук как не тръснеш един бонкче. А ти имаш ли такъв интериор тук? Е, такива шкафчета. Да, в смисъл. Всичко е почти идентично. Само, че не съм сигурен за цвета на тази стена тук. А моята беше друга. Моята май беше оранжева. Не знам. Не, че апартаментът е горе-долу същия. Даже имаш и леклиперите ето тук. Нека отидем за тежките колици. Тежки колици се случват сега. По едно виньо с съседеца. Да, да, да. С кумшиите. What? Никич, виж, виж! Ти с камаски някакъв. Виж, виж, тая отляво. Виждаш ли как е застанала? Да. What the fuck? Мисля, че панала човек. Ето, що мърда, бе? Що мърдаш? Оп! Оп! Мисля, че от виньото. Добре, ние сме като бойци от кадме, разбираш ли? Това е то. Виж как е изгърби горката. Да, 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 тежки припадня. Това е била сигурно... агент. А той иска да вземе смарта. Той иска да вземе смарта. Йо, ова тука. Дай го пропрескаме то. Искам о, да го наложа с... Чакай, чакай. А ти какво гледаш, бе? Чакай, чакай, ще играем голф. Штоинг! Преплескай хаштаг. Не си купа чук. Маля! Е, това е. Без да искам. Кашка с камазина. Собствено си брат с камаз с стик преби. Сори, мотори. Чакай малко. Зимам смарта и дълно те взема. И след това ще отидем да си закупим тежки колици. Тоест, Март вече е смазан от всякъде. Оп, линейка. Тя се дам малко работа на тази линейка. Я лата да види този човек, дали е добър. Виж, линейката зиро. Айде, от тук, бай, скъпа се. Той не е ли същия? Добре, Коста. Искам да тествам, искам да тествам. Те знаеш къде прелетя. Бей са. Штоинг. Я видим сега какво ще стане. Беги, беги, беги. Штоинг. Тежък сандвич стана. Да. О, what? What? И от какво се запали, бе, батка? Ghost Rider ли имаме тук? Я му дай стика да си знае. Изгаси го, изгаси го с... Аз съм бях от експлозията. Yes. Добре, аре да ходим за коли вече, че да. Прекалихме се с камазията тук. Ето, блица, ето, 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 100%. Давай, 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 давай. Штоинг! Как е изпуск? Топка, Ники Чилан, така. Штоинг, штоинг. Дай какво ги изфърлял? Бум! Той оттича и той. О, той иска да ме бие. Той е препаден. Уи! Това нещо говори. Той нека държи обаче. О, о, преплесване. Тежко преплесване. Добре. То що снима? Телепортираш се. Ти що снимаш, бе? Що снимаш, бе? Как го подмя? И се бия, бе? И аз вземи, момче. О, по-брат Пулев, гледал ли си ти, бе? Оп! Виж го, виж го, виж го, виж го, виж го, виж го, виж го! Какво прави това, помпа ли, бе? Помпа! Я го рам. Давай! Що се зови, бе? Опа, някаква тежка батка, внимай, че. То държи, глед. Давай. Това не имаш. Преплеска. Толкова зопи, нищо, нищо рад. Я да мри. Дай някой зобец. Дай да намирам някой зобец и това мяза на зобец. Бум! Я, моли ба за пола ти какво изфръш? Обаче държи момчето. О, човек! Вече се преплесна. Айде! Три удара. Три удара. Преплесна. Държи, държи. Не моля тук да помпаме на лостове. Трябва малко повече стромбица да им осигурим на тези момчета. Това ще бъде нашия нов бизнес. Повисиране на стромба. Как го сочи? Ева тук, момче, бе, томче. Добре, ще се разбере. Добре, нека сега сериозно да си цъкнем тук на телефона и да цъкнем на Money, така не, на Travel and Transport, Legendary Motorsports и си изберем кола. Да, кет за начало, бюджетът ми е някъде до 250 000. Искам възможно най-бързо нещо до 250 000. Имаме безплатна колица, която е това подобие на GTR. Всъщност това много прилича на GTR. Само че го няма характерния спойлер и фаровете са малко странни. Има някои други дребни неща, които... Да, GTR е! Някакво друго да е в GTA. И имаме тук някои други колеци. Hijack Chameleon, между другото, изглежда интересно.
Нека е характеристиките. Ме. Тъпото не е, изглежда че... лошо, ама не мисля, че някой е по-бърза. Ууу, ма някой доста скъпи коли, by the way. Да, холе моле. Супер яките коли. Да. Супер яките. Никич? Виж, примерно, да. Аз мисля, че се намерих кола. Нека да огледаме останалите неща, но вече имам нещо в предвид. Рейч Ровърчета толкова ме кефа, човек. Има ясненчета. Да, има много яки коли. Аз искам моята кола да е нещо с 4 врати. Ето я, ето е моята кола. Pegasi Zentorno, ма нямам кинти за нея. Да, между другото, стена моя. Та матова ще е брутална. Ами, добре. Аз мисля, че си избрах кола, разгледа горе до всички опции. Чува, коя ти е? Коя кола си избрах? Benefactor Sterling GT. О, 975 000. Ще остана безпукната пара, ако си я купя. 975 000? Да. Не. Няма да я купвам за сега. Но, мисля, ти оферта ме. Колата ми. Друг Benefactor. Тоест, Benefactor е Mercedes в играта. Е та Mercedes-овица Shafter 212. И в какъв цвят да си я поръчам? Червен. О, имам и опция Шафтър, за бронирана кола. Ооо, човек. Колко Шафтъра? Значи бронирания вариант е 162 000, а не бронирания вариант е 58 000. Умо си поръчам и двата варианта. Един брониран, за да имаме за мисии и хайстове. Дали оферта бронирана някакъв... кола за 162 000? Не знам, че казвам. Обаче, да, някъде към е... 200 кеш ще ми стъпят двете коли. Добре, като начало, поръчвам си нормалния Benefactor, цъкам ордър. Штоинк! Добре, ти как си избираш цвята, като натисна цвята и не ми сменя и не мога да видя кое ще ми хареса като цвят? А, трябва да си имаш отстрани... Да, не ти се променя самата картинка. Но имаш там някакви превюта за самия цвят. Еми, избирам си син, защото GTR трябва да е син. О, да. Найс. Ако не е син, не е GTR. Червена и синя кола. Сега ще направим една кратка рекламна пауза. Ще изчакаме кулите да дойдат. И ще се видим след малко. Пиняци! Пластиняци! Вълчанци! Виж го как запива тежко. Правим ли му сакица, брат? Виж! Какво е тоа? Дойде алкохола. Холи моли. Това ще скамаза нещо, аз ти казвам. What the fuck? Виж какъв е шейди, бе. Какво прави тоя пидж, бе? What? Нали няма пръст на главата? Не дей. С този камион месец, че ще направи... Диви щастливи после. Тежко, да. Обаче, вижте, какво си купуваш маски. Да, между другото, what? Колко струва? Маскс. Ооо, има някакви... Джихадистки маски. Cultural. Ооо, човек. Някакъв дявол. Holy moly. Това е много яко. Ей, шапки има. Ооо, найс. Какво е интересно магазинче. Маски пи октопат. Ще има реперионе, парионе. Добре, нека се въздържи от това удоволствие за сега. После съм сигурен, че си купя една маска. Просто някак има толкова брутални маски. Holy shit. Добре, но сега нашите коли вече би трябвало да са дошли и нека се обадим на нашия механик и да ги повикаме. Не! Опа! Рип! Много пиеш, той нещо ме издразни. Що? Опа! О! Ето ги! Опа! Ето ги! Двете скамази? Двете скамази. Ооо, синя човек. Найс, добър. Мисля, че е добре. Добре, ето е моята. Я дай видим вътре как е. Звука, човек! Я да се кача пита. Ооо, виж какви помаци. Това е The Ultimate Sleeper, човек. Ти тръгна с твоята. Човек, звука на това нещо е уникален. Да, дебело е. Мога ги драгнем после да видим кое върви повече. Да, между другото. Дай да ги направим още сега, докато са фабрични. Е тук. Да ги драгваме. Да игнорираме полицейшените, да. Направим едно, една драговица. Добре, аз се продавам от тук до... Не този, това кръстовище, ами всъщност чакай да сложим един минимап. Виждаш ли къде е клоутинг стора? Я чакай. Пусни си мапа и точно пред нас има един магазин за дрехи. Да, до този ъгъл. Да, до този ъгъл. Добре. Аз слагам waypoint там. Така ли? Ами както искаш.
Аз ще направя нещо като ланч, да. Давай, когато си готов. 3, 2, 1. Окей, вземе на самия ланч. Нормално, това е GTR, моето е със задно май само. Оп, върви. Дейм! Моето ли? Да. Това не са че... Обаче Нисанката май дърпа бойчко. Да. Определено ме дръпне тук. Добре. Много яки коли. Аз предлагам директно да отидем в Los Santos Customs и да им направим всички нужни подобрения. Но вече сме пред Los Santos Customs и влизаме да си правим колите. Мхм. Штоинг. Моята нямаше нужда от репер. И... Оооо, ауспусите за това нещо са много яки между другото. Ууу. Апгрейд левел 1. Има интересни ауспуси. Още ускорение за 9 бона. Аз започнах от изпускателна система, сложих си някаква бруталистична. Въпреки че не съм фен на синьото, тая кола не се подхожда с този прекрасен червен цвят. Тип вино тинто. О, имам брони. Предна броня. Я сложа броня. Ооо, имам гигантски сплитър, човек. Слагам си го естествено. $7000, холе моле. Ооо, колко яко стои бронята, човек. Дифузиор. Въпреки че дифузиор е малко мех, мога да слагам въпреки това. О, двигателите. О, 12500, окей. Двигател, че? Да, я сложих. Ела, тук. Апгрейд левоче. Да. Доста ускорение ми даде. Имаме и трансмисион. Манюел, трансмисион. Бъмпарите, бъмпарите как ти. Мале, то... това нещо снижено, колко яко изглежда. А не мога да си го позволя все още. Имаме спойлер, че там. Окей, просто някъде да сложа това нещо. Слагаме един DuckTail. Сайдскъртове. Колко яко. Да сложа ли сайдскърт? Май не. Сякаш не искам. Добре, време е за джантериньо. Нека ми какви джанти ще подхождат на това нещо. Започвам от хай-енд джантите. О, какви ауспуси сложих, човек. Тежки. Прекрасни. Ууу, те джанти не изглядат никакъв издали. Чита арар. Ууу, знаете ли какво слагам и те? Штоинг. Сега моля ги бой да съм. Ууу, мога. Найс. Въпреки, че очаквах да има два цвята на тези джанти. Мали такива, които са с два цвята? Не знам. Има карбонови! Отключат са на ранг 40. Окей, това ще е много яко. Когато ги отключа, просто ги слагам. И друго, какво може да сложа за гумите? Тайърс! Може да сложа надписи на самите гуми. Това изглежда интересно, въпреки че не е много за тая кола. Коя снежа мога да сложа такива надписи? Не знам. Не он изчува дали слагам аз. Аз там нямам си прозорците, obviously. И нещо друго има ли, което изпускам всъщност? Аз съм сигурен, че има доста неща. Трансмисията е много скъпа за 30 000 и почти нищо не ми дава. Към момента. Не мисля, че се струва. О, мога да си направя тавана на карбонов. Естествено. Естествено, че си направя тавана на карбонов. Има нещо Trim Color. Trim Color. Променям си цвета на интериора, човек. Може си направя хромирана, знаеш как стои, бе, човек. Ама 25 бинки. Може си променя цвета на интериора. Има ли син цвят? Има нещо, човек, в сините интериори. Има прекрасен син цвят. Добре, има ли нещо още по-синьо? Просто някак, човек. Син цвят е нещо next level просто. Искам нещо тъмно синьо. Добре, избираме и това. $450. И останах без пари. Тук вече хвърлих сигурно 100 000, човек. Вау. Rip money. Добре, в момента стоя пред дилема. Дали да променя този прекрасен цвят? Вино тинто. Защото малко не се връзва с цвета на интериора. Искам да променя сякаш малко цвета. А нещо, което не... Има капаци. Obviously ще сложа този капак. Някак просто. И... Може да променим фаровете. О, да, това ще го направим. Ще бъде тежък български райсер. Дето слага с тези боядисаните кружки, ксенонови. А, ето го. Шафтър пърпъл. Идеално. Точно като самата кола. Шафтър са шафтър. И... О, имам два цвята всъщност. Добре, нека ги направим двата цвята еднакви, тайър дизайн. Добре, ай слагам надписани гуми, само за да видим как ще изглежда. Най-вероятно няма да е нещо, което ще задържа.
но го слагам към за сега. Добре. Мисля, че съм готов с всички customization опции. Добре, последен опит. Искам да видя дали мога да сложа металик такава боя. Shafter Purple. Добре, не са чак толкова скъпи те цветове. Shafter Purple 7500. Или дали не го искам бял. Добре, слагаме и този цвят към момента. И мисля, че тук не трябва да променям secondary color-а. И нещо друго, което забелязах, че може да променим всъщност самите табели. Нека направим и ето това. Къде сте? Табелки. Ето, плейт. Готово. Мисля, че моята кола е почти готова. Само съм сигурен, че това е дифузиор, защото колата отзад изглежда адски висока. Добре. Колко е добра. Колко яко изглежда този цвят. О, човекс. Чакам те навън. Виж ми цвета. Ооо, добре, добре, двамата скама, аз мисля, че се уредихме. Да, определено. Я да разливам твоята кола. Найс. Да, горната част е карбонова, нали? Да. Ооо, стабилно. Нямаше ли избор за карбонов капак? Не. Изглежда яко. Определено изглежда яко. Имаш и карбон на спойлера. Да, да, да. Моите адски не искам между другото. Давай, качи се вътре и чуй просто този звук. Как го направи вътре синьо? Имам такава опция, мисля, че не е за всички коле. Аз нямам такава опция. О, добре звучи, добре звучи. Много добре, човек. Трябваше да сложи битки май. А, да, между. И се чудих, имаш някакви такива много ниски спойлерчета. О, просто звука. Звука е брутален. Това е то. И колко помът си хвърля, просто не те ли кефи. Да, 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 да. Shafter V12. Ето го. А моята какво? Моята между също май не е чак толкова. Също, да, да, да се кача в твоята. Дай да покарам. GTR-овицата. Штоинг! Мата и стои добре, качели кефи ме. Да, як е мата. What? Твоята няма звук. Няма. Не, наистина няма звук при мене. А, е, има, има. Чувам не, само чак толкова поп. Не, абсолютно нищо не чувам в момента. Я форсира леко. Не го ли чуваш? Не, чувам само пилене на гуми с едно електрическа кола. What the fuck? Между другото, твоята ускорявам много бързо. Да, сега добавих доста неща за това. Окей, вече има звук. Това беше да, нещо странно. Да, вали звук гордо. Да, ускорява. Добре, добре, добре. Доволен. Да, определено кефема. Кефема. Кефът ме е червените спирачки, нещо, което нямам на моята. Но аз съм по-слипър статус. Трябваше да се да си отиднеш със седалките вътре. Да, да, да. Добре, уредихме се. Уредихме се, според мен е тежко. Да, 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 колите са много яки. Да ходим да ги паркираме, а? Да, да, да. И да се дръпнем между другото. Тъй като и двамата направихме апдейти. Апгрейди. Аре, ще имаме нов, нова дърпиня. Чема, което бавно се излиза от тези улици, защото иначе... Вече се плаща. Да, и ще стържим. Не искам да стържа този карбоновия сплитър. О, колата изглежда още по-добре тук. И вече е ударена, what? Кога? Ох, моите още не е докосната и направо ми е мъчно. Верно е ударена, what? Добре, дай да сложим някаква крайна точка, примерно... Ела тук, последвай ме. И мисля, че намерих скамазно място, къде да... Поставим състезанието. Началото на състезанието. О, колко дърпа това нещо, моето, майко мила. Много от яка, да. Въртящ момент. Ти два ли добави? Добавих engine upgrade-а. Yes. И това е, да. И останах без пари. Добавих всички други опции там. Customization, спирачки добавих. Лакуми. И, добре. Отвори си картата. И задай крайна точка нашите апартаменти. До него кръстовище. Какво ще кажеш? Само си да си отворя картата. До нашите апартаменти къде си, а? Да. О, не! Как може, бе? What the fuck? Те подарили ли само мене? Само тебе. Избяга! Леле! Я го пръсни. Не мога го стигна, аутът фрича. Ай, по-мърване. Леле, виж кресията и колите мата сби. Отиде мата. Добре, давай. На трето изби биткване, тръгваме. О, този път ланчнах доста по-добре. Обаче ти пахме издърпа. Да.
The Hole's a Laughing. Йоп! Оооо! Дърпам те, дърпам те! О! Това как излезе, леле. Не! Тук е едно коли, аз тук завих те. Как гадна ме прецака тук. Тежко го избъскал ония. Аз не съм. What? Не съм избъскал никого? Или той зави заради теб, не знам нещо. Може и да е завил заради мене. Добре. Дай си намерим някоя по-прав участък. Оу, фак! Сори. Нещо. Трябва да си поправим колите и ако искаш да направим още едно драхте за ние. Добре. Окей, дами и господа, решихме да направим реванш. Този път ще се състезаваме, но този път на малко по-прав участък е именно магистралата. Добре, нека стигнем до магистралата. От тук сме на къде всъщност? Насам. Наляво и после пак наляво някъде. О, човек, моята кола как дрифти. Просто е нереално. Звука е уникален и дрифта е уникален. Докато твоята има уникален ланч и уникално управление с това 4x4. Видя ли това дрифт? Да, тежка дрифт ня. Просто аз съм пълен хулиган с тая кола. Бягайте от тук, бе. Скамази. Всъщност откъде се спускахме надолу? Мисля, че от ето тук, да. На косъм. Добре, сложих нови спирачки. Да. И виж колко много пламъци хвърля. Добре, трябва да се качим на магистралата и там може да дръпнем стабилно. О, да. Само да няма много коли. Леко. Дай. Добре, къде да застанем? Да се тук. И примерно точно и тук под моста. На третото избебитване тръгваме и стигаме примерно до другия мост. Спомняш си където предния епизод ни дигнаха с хеликоптера? Просто да кажем 3-2-1 старт. Добре. Най, тая линия тук. Е така. Да, давай. Добре. 3, 2, 1, старт. Успя ли? А, той ме остърга. Да, майко ми, как ме остърга този скамаз. Успях. Добре. Ти ме взе от ланча, просто от ланча ме избиваш, обаче след това те настигам. Защото задното има доста по-висока максимална скорост. От 4 по 4. Ооо, е сега те задминам. Скамазия. Ето. Затова не трябва да се дърпате на публичните пътища. Добре, продължаваме. Yep. Така иначе сме... Оооо! Човек! Аз те гледах къде си се размазах като куче. Ти стана на по-локър направо. Да, абсолютно. Добре, дай си продължим състезанието. Добре. Давай. Тук би сад... Ролан. Междуто би трябвало да настигнеш. Да, би трябвало. Напрек, че и ти се дърбаш стабилно. Върви си, бе. Не, като да не върви. Да. GTR-овица все пак. Да, следващите ни коли какви зверове ще са. О, да, тогава ще има тежко дърпане. А, как ми се чеш пътя? Скъмази, аз дори не видях, че си зад мен. Аз сега се фокусирал да не се бъсна в нещо. Добре, настигам те. Оп. Много външно взе това завой. Не! Абе, това шо завива, бе? По-локър V2. По-лъкър, нали пак? Между другото, Никич, аз ти предавам да направим една скамазна схема. Предавам ти да си купим един аутпост. Затова трябва да покараме малко по-напред по тая магистрала. Харесал съм едно място на самата карта. Много скамазно място, където може да правим тежки скамази и да правим нелегални неща, защото е буквално на средата на нищото. Ще закупя там един скамазен имот и ще правим тежки скамази именно ето там. Оп, камион. Камиони, милиони камиони. Това направо го изхвърлих. Човекс. Да, аз за моето бюджетно стояние просто реших да взема безплатно и да направя на макс колкото му. Да. По-окър V3. Вече съм със смарт почти. Нищо, сега когато купя този мод, ще може да скамазим. О, човек, тук гледката просто е уникална. От този мост. It's the best. Тежко магистрално каране до средата на нищото. Добре, аз мисля, че вече наближаваме. Дали ще стигна цял е въпрос, защото толкова път се размазах. Ще ми е интересно колко бързо ще ускоря. Отка има много остър завой, внимай. Има един шикан на самата магистрала. А, видях го. Ще го взема като на картинг. Добре, аз почти стигнах. Трябва да започнем вече да виждаме твърдата зелена растителност.
Добре. Не знам, като си удръж колата, това е афектира ли според теб перформанса? Не съм сигурен. Ще нещо като ли не върви вече, чак толкова си малко я размазах. Я сега ще видам. Оооо, ти си я направил на, на баничка от пред хвърля му. О, да, тежко ме ефектира според мен. Да. Та, ето тук, в това скамазно селце, градче, искам да купим един емот, където да правим скамазни схеми. Мхм. Ето тук, последвай ме. Видях, че ето тук някъде има една къща, която се продава. Много интересно, тихо градче. Аз съм сигурен, че никой няма да заподозре нищо ето тук. Ууу, човекс! Това между другото е доста скамазен имот. Да, кефи ме. Добре. Нека го купим това нещо. Бум. Имаш вила вече. Ето. Имаме си виличка вече. What, заседна? Не, буксувам. Тежко изтръгна от гумите. И влязох в къща. О, тая къща. Аз те изтръгна в къщата ли? Да. Тая къща има голям гараж. На карта ми излезла някакъв бицар. Някаква ръка. Да не бидва това да е фитнес. Я да видим. Тая къща има голям гараж между другото, тая величка. Дай да отидем до бицарата и да видим за какво става въпрос. Да. О, човек, тако е просто как дърпа. Как дърпа. Да, раздатното върви. Добре. Откъде трябва да се промушим за бицарата? От ето тук предполагам. Да. What? Какви са те пърчета, бе? Хм. Добре, дай да ви къде е въпросната бицара. Yeah. Предполагаме това нещо ето тук. Are you ready for Rumble? Нека си... Тежка канадска борбия. Нека премерим сили. като на Воговицата. Да. А как се е такова? С AED май. Ама кой от двете? Rapidly type AND. Добре. Спамовица! Искам тежко. Давай, обръщам. А, ето. Чакай, как стана това, бе? Който спами повече печели. Е, това е. А, ето, Rematch. Давай, Rematch. А, и двете ли трябва ги цъкам? Да, и двете. И аз така от начало, обаче след това сетих, че трябва и двете. Аз съм готов. Айде. Почти. Штойнк. Последно, прямо още една. Дай. О, аз спечелих ли? What? Не, Rematch. Давай. Още един. Правим го. Best of 3. Давай. Казах, когато си готов. Съм 3 готов. Дано, дай. Как спами? Не. Давай. Шипиш ръка. Виж как съм ръка. Рип. What? Ще изкърта кой е търта. Аре, палай, бе. Това беше от 3-2 на 1, нали? Борба. Виж как се държи за ръката. Ти. Дай, беше на. Дай. О. Рип клавиатура. Добре. Това е то. Скамазна борба. Как блъска? Ей, what? Този път събра инерция. Добре, давай, 2-2. Ще ми си склада ръката. Последния скамаз печели. Аре, който нека бие най-добрия. Да. Давай, цъкай Rematch. Цъкнах. И да видим кой е царя на скамазната борба. Канадската борба. Ооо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 о Троши му китката, ебат. Не. Стой! Не! Изтръпнаха ли ти ръцете тежко? Тежко. Ааа, не! Ааа, ето го! Бро.
Ах, ти скърти клавиатурата. И аз. Аз си изморих лечи. Как да убиете механична клавиатура? С файс и Никича. Поздравление, поздравление. Благодаря ти. Добра борба от твоя страна. Добре, спорно беше, набрах после нещо, да, но не можах да се върна. Последната игра беше No Hard. Това ни изтръпнаха ръцете. О, идеално. Мисля, че е време за края на този епизод и какъв по-съвършен край от това да застанем пред нашите нови фузила. Пред тези прекрасни автомобили. Чисто изкуство. Аз оправих си капак, че нещо на МКФ, че мисля, че се стои още по-добре. Да, сметам, че изглежда 10 пъти по-добре по този начин. Да. И между другото ще ви излезе едно болонче и не забравяйте да се абонирате за канала на господин Скамас, а.к.а. Файс. Също направите и за канала на Никича, след малко ще излезе болонче. Штоинк! А така, приплеснете лайк бутона и се абонирайте за още много клипове и скамази. Чао!